присъединява я, защото до нас на коментаторския пункт се присъединява. Вижте се този шапилкал. Матчът ще продължи, може би. Спас Генов иска да се бие. Дейзи Ланка е тук до нас. Месикирова, както е позната в България. Бивши световна шампионка, която преди малко беше наградена с другата ни голяма звезда в професионалния бокс, Галина Иванова. Продължава Левон Шоня да не напуска ринга. Дейзи, здравей! Съжалявам, че те посрещаме точно в такава